Госпожо Димитрова, добър ден! Приятно ми е да се видим. За нашата аудитория да ви представя. Госпожа Светла Димитрова е началник отдел инспектиране и организационно-методическа дейност в Регионалния инспекторат по образование София град. Целта на нашата среща е колегата като представител на инспектората, които са партньор по нашия проект Полицентрично инспектиране на мрежи от училища, да сподели своето мнение, очаквания и впечатления от досегашната дейност, която мрежата от училища в София съвместно с Софийския университет и с Регионалният инспекторат осъществяват съвместно. На първо място искам да ви попитам, госпожо Димитрова, защо Регионалният инспекторат град София се включи в проекта като партньор и в създадената по проекта мрежа от 10 училища. Какви очаквания имаше инспектората за участието си в този проект? Благодаря за въпроса. За нас включването в проекта беше една професионална провокация с оглед на обстоятелството, че Регионалният инспекторат по образование в качеството си на териториална администрация на министъра на образованието и науката всъщност осъществява контрол относно прилагане и спазване на държавните образователни изисквания от държавните, общинските и частни училища и съответно обслужващи звена на територията на област София град. В рамките на сега действащата нормативна уредба, контролната дейност на инспектората се регламентира от Правилника за прилагане на Закона за народната просвета, Правилника за устройство и дейността на регионалните инспекторати и Инструкция за контролната дейност. Съгласно тази нормативна уредба, прилаганият модел за инспектиране основно е моноцентричният модел на инспектиране и с оглед темата на проекта за нас представлява интерес възможността, макар и в по-малка мрежа от училища, да получим поглед върху инновационната концепция за българските условия за полицентричното инспектиране и най-вече нейното практическо приложение в рамките на тази мрежа от 10 столични училища. Естествено, очакванията са в посока на факта след прилагане на отделните форми в рамките на проекта и самата инспекция, до каква степен модел на полицентричното инспектиране, сравнен с досегашния модел на инспектиране в България, ще се окаже ефективен както за дейността на инспектората, така и за дейността и функционирането на нашите училища. Благодаря ви. А как смятате, каква е ролята на инспектората в момента в тази мрежа от училища? Какви функции и роли има инспектората? Инспектората се включи като партньор активно още от самото начало на стартиране на проекта. Той съдейства за подбора и за създаване на мрежата от 10 столични училища. В този смисъл, чрез представителство от моя страна и на колеги и старши експерти, ние се включваме в дейностите на мрежата в няколко аспекта. От една страна, това са работните срещи, които се организират периодично с домакинство на всяко едно от училищата по мрежата, на които се обсъждат значими и избрани от тях въпроси. От друга страна, инспектората се включва в обмена на информации по електронен път между мрежата, съответно Софийския университет като партньор, и в този смисъл аз лично считам, че неговата позиция до този момент е в активно участие в рамките на дейности. Активен и равноправен участник? Надявам се, че така се възприемат и от колегите от мрежата. Нашето усещане действително е за партньорство в рамките на дейности. Добре, вашите впечатления какви са за функционирането на мрежата до момента? Какви положителни резултати виждате до момента от съвместната работа на училищата в мрежата? И как регионалният инспекторат според вас допринася за тези положителни резултати? Ще започна от отговора на предишния въпрос. Ролята на инспектората е на първо място чрез активното участие и чрез възможността на експертно ниво да се включва при обсъждането на различните въпроси. Мрежата функционира според нас твърде ефективно. Това, което се откроява като положителен елемент, е вече формираното усещане за общност
между партньорите в рамките на мрежата от 10 училища. Желанието им не само да споделят положителни, добри опит, но да обменят информация, да коментират и по теми, които представляват теми за преодоляване проблеми и в този смисъл с единствената насоченост за взаимодействие и подкрепа. Това, според мен и според нас като институция, е процес на изграждане и той вече се усеща в функционирането, защото това е една от целите на проекта, с оглед и неговата устойчивост. Инспекторатът се включва във всички тези дейности, участва не само при коментиране на отделни актуални въпроси, но участва и в работните срещи при изработване на рамката за самооценяване, взаимно оценяване, а пък от наша страна ние ще предложим, разбира се, след съгласуване с вас, партньор Софийския университет, и рамката за инспектиране по избрания от училищата теми. Аз бих добавила към това, което споменахте, и една много друга важна интересна дейност от работата на мрежата, по която се координират на тримата партньори, а именно изготвянето на тестове за входящо ниво на учениците от 4, 7 и 12 клас, за да се сечем с изходното ниво, по което се прави външно оценяване на българските училища, на знанията на учениците. И тук инспектората, според мен, изигра много важна роля, защото предостави експертиза, експертна дейност по отношение оценката на приложимостта на тестовете, които вече бяха разработени от колегите от мрежата. Аз бих добавила в този аспект, това е многообразието от проблеми, които се обсъждаха на различните работни срещи. Стремеше от наша страна в тези работни срещи да се включват с оглед на техните компетентности и съответно старши експерти. Ето такива участваха в работната среща по въпроса за интегрирано обучение, по темата за квалификация на педагогическите кадри, което всъщност е двустранен процес, както за училищните партньори, така и за самата институция и инспекторат. Тъй като в момента ние сме на този етап от проекта, когато училищата са направили своята самооценка по една от областите на дейност на работа на училищата, именно работа с родителите, и подготвяме стартирането на процеса на взаимното оценяване на училищата в мрежа, след което предстои полицентричното инспектиране на мрежата от училища. В тази връзка, как инспектората се подготвя за това полицентрично инспектиране и какви са вашите очаквания за това как този процес на полицентрично инспектиране на мрежата ще протече? Ние вече сме в етап на активна дейност по отношение на подготовката за инспектирането. Първата стъпка, която предприехме с екипа, който ще се включи, е изготвяне на технология на дейностите по инспектирането, която технология групира различните дейности като в рамките на 3 етапа. Преди инспектиране, по време на самото инспектиране, след приключване на инспектирането, разбира се, са отнесени към целите на проекта. Втората стъпка, по която активно работим и предстои да финализираме, това е изготвяне на рамка за инспектиране. Тя е съотнесена към избраната от директорите тема за взаимодействие на училището с родителите. По отношение на очакванията, които имаме, аз казах още в самото начало, че за нас това е професионална провокация за сравняване на двата модела, моноцентричния и полицентричния. Всъщност, изхождайки от темата за взаимодействие на училището с родителите, ние очакваме да изследваме качеството на работа на училищата по отношение на родителите като партньор, чрез използване на различни методи за инспекция, освен проверка на документация, разговор с педагогически кадри, с ученици, с родители. И не на последно място очакванията са ни да сравним ефективността от новото съществение полицентричен модел на инспектиране, не само за институцията инспекторат, но преди всичко и за функциониране на мрежата. Смятам, че добре обсъдихме, т.е. това, което споделихте, за мен е много ценно като ваша саморефлексия за ролята на инспектората в този проект
И благодаря ви за това интервю и се надявам за напред да продължим това успешно партньорство. И аз благодаря и всъщност ние разширяваме екипа на инспектората чрез предстоящото инспектиране в посока на извличане на ползи за ефективност на различните страни партньори, а защо не и за адаптиране на част от сегашните модели на инспектиране към модела на полицентричното инспектиране. Благодаря ви.